Изваредно красива, тя е изключителен образец на тракийското изкуство. Но гробницата в Свещар е обявена за световен паметник на културата не само заради кариатидите си. За науката тя е носител на изключително ценно свидетелство за приемственост на идеи и духовност, белязали историята на света. Става дума за този портал, наречен още Едико или на изкус, централен елемент в гробницата, стоял пред ложето на погребания тракийски владетел, като важна част от мистериите по обезсмъртяването. Уникалният на изкус, който е имитация на един малък храм и който редица специалисти смятат, че този на изкус е именно предшественик на по-късните ултарни стени в раннохристиянската архитектура. И това е един много интересен момент, защото ние можем да видим как гетските земи, идеята за безсмъртието, преминава в християнството заедно с част от своите архитектурни елементи. В древния свят траките и по-специално северните траки или гетите са били носители на друга слава. Те са били пророци, прочути с философско-религиозната си система, известна като орфизъм. Но през годините този ценен артефакт така и не намира заслужения акцент в експозицията на гробницата. Реставрацията му е незавършена и зле изпълнена. С много лепило, толкова небрежно, неуважително към паметника и посетителите, че то даже не е изчистено от тази плоскост, за да имаме поне една малко по-естетична представа. Мърляво оклепан с лепило, двоизмерно лепнат на кафеникава плоскост, сврян в полутъмен ъгъл, наискосът е последното нещо, което стига до взора на посетителите. Открит, натрошен от силно земетресение в древността, елементите му недвусмислено показват, че е триизмерен. И идеята още при първата реставрация на гробницата е била да се изнесе извън погребалната камера, като графична възстановка на кариатидите отзад, да дадат перспектива и представа на посетителите къде и как е стояла. Но стопанинът някак е допуснал това сакато изпълнение по програма ФАР, което освен друго е и незаконно. Тази реставрация на практика е незаконна, защото няма нито един документ или решение на специализираните експертни съвети, че на изкуството трябва да бъде експониран двоизмерно. Няма никъде документация, която е одобрила такова решение. Освен да се възстанови на изкуса триизмерно със всичките му части, в гробницата има и куп други недовършени неща, като да се сложат трите статуи на богинята Нике, които са стояли върху фронтона на изкуса, като каменните възглавници, които е добре да се сложат върху царските ложета, а не да стоят в склада на музея в Исперих, като акротерият, който трябва да вземе мястото си върху главния свод на гробницата, а не да стои в витрината, която пък е направена да показва други интересни находки, а не да стои празна. Каменните блокове, с които е бил зазидан хода, са разхвърлени без идея, вместо да станат част от смисления разказ. Купчина от могилния насип безмислено стои и закрива гледката към паметника. Гробницата носи и друг елемент от мистериите по обезсмъртняването, който може да бъде показан на посетителите. Това е слънчевият лъч, който осветява сцената на обезсмъртяването веднъж годината. Точно в дните, които сега са коледните празници, през един отвор специално остава, слънчевия лъч е пронизвал и осветявал тази сцена на обезсмъртяване. С изчерпана надежда, че стопанинът на гробницата ще се погрижи да довърши реставрацията й, екип учени разработват преди 4 години проект, с който кандидатстват за финансиране първо пред ЮНЕСКО, а в последствие и пред Американския посланнически фонд. Ние кандидатствахме за Американския посланнически фонд със съгласието на Министерството на културата. Проектът ни беше оценен много високо сред едни от първите между стотиците, които са кандидатствали. Но да се намерят пари да се спечели проект се оказва по-лесното. Далеч по-трудно е да се надяваш на съдействие от страна на Министерството на културата. Чиновниците там вкарват екипа в лабиринта на бумащината и протакането. Например, да изчакаме мониторинг на Института за паметниците на културата, и след това да направим нашия проект и да го внесеме. Този мониторинг беше забавен 9 месеца, докато ни се връчи, което означаваше, че вече изпускахме първия срок. Защо чиновниците на Министерството на културата са забавили 9 месеца мониторинга с риска да провалят проекта, не получихме отговор. Наложило се да молят удължаване на срока по проекта, но покрай него става ясно, че това е първият мониторингов доклад въобще.
Като световен паметник, България има ангажимент да докладва състоянието на гробницата всяка година. Но изглежда близо 20 години забравила за ангажимента си. В писмен отговор от Министерството на културата съобщават единствено за инструментален мониторинг за деформации на гробницата и покритието й. Малка част от това, което трябва да съблюдава един добър стопанин. Защото иначе щеше да установи окаяното състояние на електрическата инсталация и веднага да се намеси. Но чиновниците не реагират дори и след като проектът за реставрация, а и собствената им проверка установяват незаземени трафопостове, наводнени шахти с електрически кабели и несъответстваща на съвременните изисквания електрическа инсталация. Но вече втора година от културното ведомство не реагират, въпреки сериозният риск от инцидент в гробницата. Защо предпочетоха да не отговорят и на този въпрос? Но не стига забавения доклад, бюрократите решили да затвърдят ефекта, като поискали документ за изправността на пожарната инсталация, а не за наличие, както указва съответната наредба. По всички други закони, само собственика има право да изисква, и то от специализирани фирми, такава документация. Аз написах писмо, че това е неизпълнимо. Въпреки всичко, получихме второ писмо. Не, това е много важно. Тоест, Министерството на културата започна да ни изпраща преписки и изисквания, които всъщност ни поставят в положението на невъзможност да ги изпълниме. Като капак на мутния диалог с Министерството, проектът за реставрация изненадващо е изпратен за оценка към специализиран експертен съвет за опазване на недвижимите културни ценности. Изненадващо, защото проектът за реставрация касае движими, а не недвижими ценности. А и в експертния състав на съвета преобладават архитектите и нито един специалист, който може да оцени предложената реставрация. Аз, доколкото гледах записа от експертния съвет, там има някакви спорове за лепила, за рязане, за такива работи. Това са неща, които трябва да се обсъдят в тясно специализиран кръг. Конкретно обсъждане от страна на реставратори. Кой какво може, доколко може, с какво може и как да стане това. Но това не е работа на експертния съвет. В писмен отговор от Министерството на културата посочват реда на наредба 4, която препраща по реда на недвижимите културни ценности, но само ако се предвиждат промени в тях. Но в случая защитната сграда на гробницата не е паметник на културата и не оправдава подобна препратка. Експертният съвет правилно отбелязва все пак, че липсва документация за последната реставрация, финансирана по програма ФАР през 2005-та. Но липсата на документация не е пропуск на екипа, който иска да коригира грешките, а на самото министерство, допуснало непрофесионалната и груба намеса в този световен паметник. Когато един паметник има своите три страни, е редно той да бъде експониран съгласно елементарни принципи на реставрацията в неговата цялост. Според мен е задължително, това е правилото в реставрацията, да се възстанови максимално оригинала. Тук имаме наличие на фрагменти, които не са включени в едикулата в момент. Те са на склад. В крайна сметка експертният съвет не одобрява проекта, но и не дава никакви препоръки, които екипът да отстрани. С предпоставено мнение, че реставрацията е рискова, с пълно незачитане на становищата и мненията на авторитетни наши чужди експерти. И министерството стопира проекта, въпреки че първоначално го е подкрепил пред американския посланически фонд. Ако има такова разрешение, тогава е някакси неясно, неоправдано отклоняването в последния момент на целта, реставрацията на тази част от паметник. Всичко останало е дим, мъгла, в която да се скрият истинските причини. За мен е така. Нещо не е довършено, сега има възможност да се направи отново и не може. В крайна сметка, административният ръководител на проекта, фондация Кредо Бонум, ще извади реставрацията от проекта и ще разчита американския посланнически фонд да одобри останалите дейности. Пропуснатата възможност за качествена реставрация, за съжаление, съвсем не означава, че Министерството на културата има други планове, пък и пари за това. Тъкмо обратното, преди 4 години има задание за изработването на план за опазване и управление на археологическия резерват. Още не е обявен конкурс за изработването му. Така че целта тук трябва да е друга.